Честито, два сребърни медала. Ти доволен ли си от представенето си? Да, много съм доволен и най-вече, че прославихме България и пак показахме някакви резултати, което е супер. Какво стана в слалома? Като че ли всички се надявахме да бъдеш първи, какво стана във втория манш? Нямах дадения късмет да направя две чисти спускания и да покажа на какво съм способен, но има време и за това. Този опит ценен ли? Какви поуки си взе? Взех си поуки, че винаги трябва да разчиташ на себе си, да не се натоварваш с дадени неща и така, да си себе си. Новия сняг затрудни ли те? Трасето беше по-меко? Не, трасето беше перфектно, уникални условия, даже бях учуден. Всичко беше супер, просто някак смета да направя хубави спускания. Сега какво следва за теб? Следва Америка, световното първенство при мъжете и след това юношеското световно в Норвегия. Как гледаш на там, с каква нагласа си, с какви очаквания? Нямам очаквания, пускам се и каквото стане, стане. Най-добрият резултат, ако може и така. А за какво мечтаеш? Мечтая за победа в световната купа и олимпийски медал за България. Трудно ли е в световната купа, ти вече опитам? Трудно е, трябва много тренировки, не е недостижимо, но трябва да се тренира яко. Българската делегация получи специални похвали за теб, за президента на Европейските олимпийски комитети. Как го приемаш това? И доста сърдечно, доста съм доволен и щастлив. Успя ли да се нарадваш вече така на успех, който постигна? Вчера ти беше първият старт, днес ли ти ще се прибираш? Да, доволен съм. Радвам се от това, което постигнах. И така. Имаше ли някакво празненство там? По някакъв начин отбелязахте ли тези? Нямахме време, защото веднага излетяхме, защото утре имаме стартове на Пампорово. Но ще празнуваме, когато има време.